Здравейте! Сега ще ви покажа как може да си направите аватар. Първо отваряме програмата. Аз най-често с нея правя аватари. Но може и с други, ако искате. Малко трудно се отваря при мен, не знам защо. Photoshop ще използваме. Колко трудно се отваря. По принцип не е толкова бавно, но не знам сега защо така ме излага. Така, ето отвори си програмката. Тук ефекти има. Всичко си. Натискате Файл и New. Тук размерите трябва да са 150 на 150. Ето така. Тук избирате цвят. Тук да не е бяло, натискате тази кофичка и штракате върху това и става какъвто сте си избрали цвят. Сега надпис. Ето надпис. Примерно. Ето тук трябва да си смените цвета. Примерно. Ето това. Примерно. Понеже играя CS и затова не хвървам това. Вие може да си напишете нещо друго. Ето тук си избирате някакъв ефект. Най-често използвам това. Тук може да напишете нещо примерно като ника CS. Моя е този. Пак слагате някакъв ефект по ваш избор. Ето това. За да сложите един ефект, натискате Filter, Steels и Wind. Окей. Тук си избирате едно от тия две. Тук можете по същия начин да го направите. Steels, Wind, окей. И ето това може този път. Ето, това може да е. За да запишете аватара, натискате File, Save for Web. Тук трябва да е винаги това. PNG-8. Ето тук са размерите. Тук натискате Save и си избирате къде да бъде запаметено. Аз си го запаметявам в тук към тези. Пишете име, някакво по ваш избор, натискате запиши и готово. Наново съм ви помогнал, ще правя още клипове. Довиждане!